Здравейте, аз съм Надя. Тази седмица си изпълнявам обещанието, като имам още две видеа за вас. Това е първото, което ще ви представя, а именно този маникюр за Свети Валентин. Малко по-различен, малко по-моя стил. Затова черно и акрилни бои в бяло и в розово. Това, което направих като начало, е да лакирам ногтите си с черен лак. Както виждате, в случая ми се наложиха два пласта лак. Но, за да е малко по-забавен, ако искам да ви покажа и да наблегна отново на това, че когато се лакирате, не трябва да поставяте лак съвсем до кожичките. Хубаво е там да остане, както виждате, поне 1 мм разстояние, така че той да бъде много по-издръжлив, отколкото обикновено го правите. След полагането вече на вторият пласт ногти, както видяхте, и мои така лекичко разрушени ногти вече бяха покрити и така се каже тапицирани отгоре, започваме нанасянето на цялата акрилна боя. С акрилните бои се работи изключително лесно, тъй като ако объркате нещо върху самият нокът, просто отивате на мивката и измивате. Важното е лакът отдолу, който сме поставили като основа, да бъде добре изсъхнал. Ако не е добре изсъхнал, може да се получи така, че да се размаже и реално да не е както трябва. Малко по-късничко в клипчето ще ви покажа защо минах белият лак повторно преди мъничко, така че да бъдем наясни с това, което правиме. Като начало, за да не разрежем бялата боя и да не чистим четката непрекъснато, направим всички бели детайли върху нашите ногти. След това, с розов, почти цикламен, наситен розов лада акрил, започваме нанасянето на самите детайли от сърчица. Извинявам се, че ногти ми така мръдна и не беше както трябва на камерата, но сега вече се вижда по-добре. Ето, на показалец направихме сърчице плюс. За средния пръст имаме морски шаг, като там правиме началото му с хиксчета и с сърчица. За по-романтично, по-Свети Валентинско. Като както виждате, сърчицата се правят изключително лесно по този начин, с най-обикновена четка за маникюр или дори четка за рисуване. Няма никакво значение, стига да успеем да работим с нея. На безименния пръст правиме две сърчица от типа на сърце плюс сърце е равно. На какво е равно, всички сме пределно наясно. Но отново гледаме сърчицата да бъде колкото се може по-еднакви. Колкото успеем толкова, но все пак е хубаво да се постараем малко повече. И ето по този начин стана и този нокът. На котренцето, последното, като е най-мъничко, особено в моя случай е доста мъничко, правиме просто едно сърчице и едно плюсчо долу под него. Докато накрая нашите ноти ни излежат по този начин. И както виждате, в момента, в който акрила тръгне да изсъхва, той става леко си губи цвета. Затова, в момента, в който изсъхва, повтаряме с втори слой. Така както направихме и с белия лак. Ако си спомняте, имах едно видео за Свети Валентин, в което правих паяжени с акрилни бои. Там беше хубаво, тъй като когато изсъхна, самият ефект на паяжените беше уникален и се получи малко по-прозрачно на моменти. След като и втория пласт с акрила изсъхна, поставяме топ лака старателно навсякъде, така че самите акрилни бои да останат запечатани на нашите ногти и маникюрът ни е готов. Много бърз, много ефектен, обещавам ви, лесно се прави, лесно се коригира, ако нещо не стане както трябва. Ако самото видео ви е харесало и ако тръгнете в неочакване да видите и следващите видеа, които съм подготвила за вас, не забравяйте да се абонирате за канала, споделете се с ваши приятели и както ви казах, наистина много ми се иска да дойдем да станем поне 500 човека.